Започва Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Стартираме с първата тема за днешното предаване. При нас е Мария Тодорова, която е изпълнителен директор на NextDC. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Тук при нас винаги стартираме с няколко думи за компанията. Какво представлява NextDC? Така. Компанията е основана преди 9 години. Започнахме 10-та година сега ноември месец. Аз съм изпълнителен директор и основател на компанията, като моят бекграунд по принцип е дизайнер, арт директор и креатив директор. Бях в така по-големи рекламни структури и преди 9 години с навлизането на технологиите и социалните мрежи в живота на хората реших да основа компания заедно с моя екип, която да бъде повече с фокус иновации и която да не се ограничава до дадени определени рекламни канали, а по-скоро да следваме потребителите и техния начин на живот и техните нужди. Така че NextDC е компания, която е фокусирана върху иновацията и тя е непредсказуема, т.е. всеки път търсиме следващото нещо, което ще развълнува хората като канал или като начин на комуникация. Защо един човек, който има опит от сериозни големи компании, изведнъж решава да се установи в една малка компания, независима? Какви предимства дава това да имате малка компания? Така, мога да почна с негативите. Негативите са това, че нали, финансовата нестабилност, всичко, особено пък за креативен човек като мен с такъв бекграунд, този тип трудности са действително предизвикателство. От друга страна, малките независими структури дават истинско поле за бърза реакция. И тъй като аз съм креативен човек, който изключително много се интересува от иновации, в един момент разбрах, че трябва да работя с съмишленици в тази област, хора, с които мога бързо да реагирам на трендовете, които изведнъж започват да се появяват. И тъй като технологиите до голяма степен определят начина на действително на живот на хората и техните нужди, те се случват изключително бързо в последните години. Това си говорихме с колегите, че ако видим скоковете в чисто комуникационно и въобще начина на ползване на технологиите последните 20 години на хората, ще видим как действително темповете са изключително бързи. Тоест, ако искам да реагираме бързо и да предложим на наши клиенти много бързо, адекватно, иновативно решение, трябва да бъдем по-малки, по-независими, малко по-бързи, по-смели. Нещо, което по-голямата структура по-трудно позволява да се случи такова нещо. Споменахте почти 10 години вече компанията. Наистина в този период технологиите се развиха изключително бурно, но всъщност през призмата на рекламния бизнес какво толкова се промени за тези 10 години и кое всъщност е ключовото, което можем да изведем на преден план? Разбира се, първото нещо, което всички се сещат са социалните мрежи. Те се развиха абсолютно мълниеносно, защото аз си спомням първите ни неща, които правихме преди 9 години за Facebook. Това беше истинска иновация. Някой клиент да направи малка игра във Facebook. Това се водеше за изключително напредничаво. В момента Facebook, аз обичам да се шегувам, че това е тогава едновремешно 24 часа. Т.е. ако преди 20-30 години нали, клиентите пускаха карета в масовите вестници, в момента правят същото, но във Facebook. Т.е. Facebook е една огромна, огромна машина, една огромна медия. Също така Instagram, която пък е за друга аудитория. И оттам идват нишови канали, които в други пазари са по-развити, като Twitter, тук малко по-малко. Но децата ползват различни мрежи, които непрестанно излизат. YouTube е канал, който е огромен и с огромна аудитория, с огромни възможности. Тоест, онлайн пространството ти даде медии, които преди никога преди това съществуваше само телевизия. Тя продължава да е основен клиент и ако искаш много бързо да натрупаш awareness, телевизията продължава да бъде основен канал за комуникация на брандове. Сила, поне така изглежда. Има ли спорно е все още да се каже. Единственото, което със сигурност е, че не може да се използва само телевизия, за да спечелиш сърцата на хората. Тоест при всички случаи трябва да бъдеш с повече интеграция в различни канали. Социалните мрежи трябва да присъстваш много адекватно, а не просто да имплементираш механично визии от други канали
И съответно за различните публики тези канали ти дават различни инструменти и подходи да достигнеш, защото една огромна част, примерно от по-младите и по-прогресивни хора, използват стриминг платформи, не да. Са в традиционната телевизия или новите телевизии, които са интерактивна телевизия, която ти дава възможност да превъртиш реклами. Нали, всичко това трябва да се взима предвид. В никакъв случай все още не е изгубила своята сила като канал, но нали, всеки клиент трябва действително да изследва така по-задълбочено къде се намира неговата аудитория, какъв да, е неговия да, продукт, услуга, къде ще намери правилните хора, на каква цена също така е много важно, защото нали, в края на краищата цената също е важна за какъв контакт, на каква цена ще осъществиш. Клиентите как се промениха за този период и компаниите всъщност те по какъв начин така имат усещане към пазара и всъщност техните желания в каква посока са към настоящия момент? Клиентите се опитват да се движат успоредно с, нали, с консуматорите, но разбира се, това е много трудно. Особено ако вземем, нали, социалните мрежи, каква е правилната формула, дали да имаш вътрешен човек, който да обслужва твоите марки или трябва да наемеш агенция, каква е агенция, какъв тип съдържание, колко да е инвестицията. Всичко това са едни въпроси, които все още съществуват в пространството и няма формула, която клиента да е намерил да каже, ето това за мен ще е най-печелившия модел. Все още може би се изследва кои са печелившите формули. Трудно е, защото нещата се случват много бързо. От друга страна, социалните мрежи постоянно си променят и формулите, през които достигаш до консуматорите. Знаете, че в началото Facebook започна като безплатна платформа, тогава всички смятаха, че това е on channel и че трябва да го развиваме, защото е безплатна платформа, през която ще достигам до своите потребители. Сега е 100% платена, има много механики и ограничения и трябва да наливаш много пари, за да стигнеш до хората, трябва постоянно да следиш до какви хора, как стигаш и какво. Така че трудно е и за клиентите да намерят правилните решения. Затова трябва да инвестират в хора вътре в техните офиси, които ежедневно това също да го следят, за да могат адекватно да намират правилния подизпълнител, съответно в последствие, с който дадената марка да работи най-ефективно. Да се върнем на NextDC, имате наблюдения всъщност и от външни пазари, не само от България, най-вече Великобритания. Не само Великобритания, работим с Canon за Централна и Източна Европа, за над 25 пазара. Развиваме техните кампании тук и след което тези пазари ги имплементират. Даже имаме толкова успешна кампания, че на 50 пазара беше разработена, включително в Англия и в Франция. Всъщност, вашето стъпване в Великобритания, как решихте да подемете подобна инициатива и всъщност защо? Защото първо пазар е много голям, естествено, това е първата причина. Също така, то е интернационален пазар, т.е. там няма, нали, там няма значение откъде идваш като националност. Може би това е един от най-интернационалните пазари в Европа и естествено езика, тъй като в нашия офис половината хора са работили или завършили в Великобритания, нали, много по-лесно е, нямаш бариери да разработваш кампании за тях. Така тръгна това решение, свободата, че там можеш да направиш всичко. Също така, разбира се, това, че ние сме много флексибилни и имаме огромно ценово предимство, пазара също така е близък, но това не изключва, нали, нашите амбиции да и гледаме и към Берлин, гледаме и към Щатите, там също се опитваме да намериме партньори, с които да започнем работа. Имаме партньор във Великобритания, който е, подкрепя агенцията, така че лека по лека това е нашето развитие, тъй като сме натрупили вече достатъчно опит в България с международни клиенти. Портфолиото ни дава всъщност това предимство. В България това е малко подценено, да видиш портфолиото на една агенция с какъв тип клиенти, с какъв профил
и големина управлява, за да можеш да прецениш с, нали, с каква агенция да работиш. В... Защо се подценява това? Това да не е ли всъщност, може... ако от позицията да. На някой бизнес, това не е ли първото нещо, което би следвало да бъде направено като анализ? Моите наблюдения са, че във Великобритания, когато се срещат с партньорите, видят кои са марките, за които си работил, това е вече автоматично кредибилити имаш, тъй като да. Това са марки, примерно марка като Heineken, да. Те спазват едни критерии на качество в целия свят. Тоест, съответно, компанията, която работи дългосрочно за тях, означава, че има необходимото да, качество на работа. Също така, наши кампании са одобрени от глобалните тимове и на Heineken, и на Brown-Forman. Сме печелили такива вътрешни, които са награди за най-добра активация на световно ниво. Така че всичко това ти дава една кредибилност в очите на един чужд клиент, който казва, да, щом сте работили за тези и тези марки, имате тези постижения. Нали, това е достатъчна причина за доверие. Все още в България, може би, ценовото предимство до голяма степен води много, една голяма част от клиентите. По друг тип, все още се учим на много... Дори са критериите за подбор. Да. Не, те постепенно се изравняват тези критерии, но все пак говориме за пазари с много годишна история, така в която принципите на работа са много ясни, спазват се и нали, ние все още с малки крачки продължаваме да вървиме по този път. Освен мащабите, освен това, че всъщност цената е много сериозен фактор у нас, така, може би малко по-назаден план стои качество и история на компанията, с която работиш и така нататък. Каква е другата разлика между нашия пазар и тези развити пазари? Другата разлика е, че например ще дам пример с Канон Австрия. Много ясни брифове, ясни очаквания, ясни бюджети и след което, когато си свършиш работата, има много сериозно поощрение от страна на клиента. Тоест, нали, виждаш истински, че твоята работа е била оценена. Дали ще е под формата на поздравителен имейл до целия екип, включително и до хората, до дизайнерите и до копирайтерите, нали, не е само официален мейл. Нали, този тип на отношения партньорски, тук все още ги изграждаме учим се, да. Като пак казвам, ние имаме щастието да работим с брандове, с които имат изключително голяма история, които тяхната корпоративна култура също налага този начин на партньорско отношение с хората, с които работят. Това е изключително важно, да можеш да мотивираш и да поощряваш хората, с които работиш и да се държиш с уважение към труда, който и услугите, които те извършват за тебе. Нали, това е нещо, което според мен в България... Това са жестове, но са важни. Да, все още смятам, че трябва да, нали, клиентите все още на този тип партньорство трябва да обръщат внимание. И за финал, планове за бъдещето. Бъдещи творчески планове, както се казва. Предизвикателството за нас е да продължиме да нахвърляме себе си. Всъщност това се оказа едно от най-големите предизвикателства, тъй като след няколко успешни кампании, които бяха отразени в чужди медии, имахме така 2-3 години, в които се опитвахме да надскочим себе си и това се оказва много трудно. Така че със сигурност това е нещото, което ще продължим да бъдем иноватори и да изпреварваме не само българския пазар, а чуждестранния. И аз се радвам, че мога да споделя последната ни кампания, която днес беше отразена и в Guardian, предишните дни в Sky Sport, в Daily Mail, т.е. това е за нас бъдещето, т.е. да правим действително комуникация. Кампанията свързана с БФС, с против расизма. Да, тя е кампания, която аз съм изключително щастлива, поне малко да допринасяме за имиджа на страната, който видяхме как много бързо беше така подложен, беше сринат буквално преди 2 седмици. Така че това е кампания, която продължава да бъде възприемана и продължава да медиите да я отразяват. И да, този тип проекти без лимитация на пазар е нещото, което
продължава да бъде пред нас. Забравих да ви попитам в началото, може би, трябваше, защо NextDC? Ами защото търсиме следващото нещо. Малко банално вече след 10 години, така се шегуваме в офиса, че е доста буквално, може би, като име, но това е core value-то на компанията, т.е. ние винаги ще търсим следващото нещо и това, което предстои, и може би буквално го визуализирахме по този начин. Пожелавам успех, Мария Тодорова Нилостова. Кратка пауза и след малко към следващата тема.